Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бях на отпръчка при теб да се върна. Пак филмруче, дъжди в петак да скрия, пак се скучи то да пипна олелия, пак с пипер да поръся филия от хлябача. Едноетажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане да мога да си взема от детския огън.